Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Hello Neighbor. Пичове, току-що видях онова влакче да се движи и щупи бариерата, която беше запушила пътя. Което значи само едно. Let's go! Така. Казахте ми да остави отворено това, за да се размрази. О-оу! Има камера. Лошо! Добре, съседа ми не ме видя. Ай, тука ще ме види. Абе, то пич да не... аз скочих с затворен чадър. Вау! Така... Ето сега виждате, това е отворено. Добре, аз имам ли нещо ценно в себе си? Не! Защото знаете, че горе е... Оная простотия, дето... Ого, чак и този път отворен. Супер, супер! Най-накрая! Тук знаете горе какво се крие. Тук горе се крие оная простотия. Магнит, стъп, дето... Hello, мога ли се повозя? По принцип май мога. А нагоре какво имаше? Я да видим. Не, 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 как падам? Добре, защо това чудо не иска? Върви нагоре! Отдяволите, върви нагоре! А, добре, качих се. И горе има... Трънки. Ужас. Не, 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 не! Предния път умрях. Поради некадърността си. Изплаших се. Не се затваряйте! Добре. Ух! Качих се този път. Това го спрях. Това са, ако не се лъжа, за хладилника. Тук долу имаме врата, която не води към никъде. Остана врата, която не води към никъде. И да видим. Не, изпуснах го. Стой! Само да не ме прегази. Газът него. Газ, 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 газ. Така. Тук нямаме нищо. Потегли. Мале, много е бърз. Много е бърз. Така, така, обаче аз също съм бърз. О, погна ме! Леле мале, къде ли то със се, че ме видя? И дойдохме в самото начало. Ау, добре, ами... Това ли са всички тайни на играта? Нашия съсед е някъде тук. Така ли? И картата е почти размразена. Ще я доизчакам. Надявам се да не ме види. Няма камери, нали? Добре. Така. Да. Ето я. Уи! Ами, с какво се здобих през тая игра? Имаме кейкарта, имаме три ключа, имаме кроубар, имаме перце за китара, което си нямам идея за какво може да послужи. И като цяло, абсолютно всичко май. Аз не знам нещо, което да не съм видял. Единствено... Онова на последния етаж нещо ме съмнява. Плюс ще минах на тайната стая, дето е уж за училището. Чайца, тук ми е по-лесно. Ето така. И сега го карам право нагоре. Да стигнем до оная стая с магнита горе, да видим какво има там. Защото имаше ключ. Там има ключ. Който ключ трябва да го взема по някакъв начин. Май, я да видим. Искам да видя. О, не, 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 не падай. Искам да видим обаче какво беше, че не помня. Така. Това обаче според мен наистина ще бъде финалния клип, защото... Предния път, когато... Ей, се опитах да я мина. Ох, влакче. Предния път, когато се опитах да я мина, не стигнах толкова далеч. Не минах доста неща, а сега... Да. Виждам
Какво съм пропуснал? Ааа, шит! Стига да е! Ама аз те поставям на едно място, спри да се въргаляш! Сто тъп! Е, заста. Печурка такава. Добре, от тук да се кача на това. Не, пада! Fuck it. Ами ако го сложа легнал... Ох, т.е. той не може да стане как и да е. Няма значение как го сложам, той не може да стане. Ще си реда блокчета. I'm Minecraft Builder. Ей, добре де, как не се качих? Ето сега вече трябва да се кача. Уи, добре, горе съм, падам! Ти блокчета ми пречат обаче. Трябва да ги разкарам по някакъв начин. Бум! Добре, така вече май е по-възможно. Не, пада! Добре, качих се обаче. Чадъра ми май не трябва да се хване. Така. Ето тук. Ядем какво има сега. Аха! Ето този зелен ключ. Този зелен ключ. Си нямам идея за къде е. Никъде не съм виждал зелена стая. Само че... Тая простотия си нямам идея как да я спра. Ужас! Малко се повозих аз. А чудо, няма ли как да го блокирам? С чадъра? Къде ми тири чадъра? Чадър! Аха. Тебе не те иска. Бакук чадър си. Така. Странно. Я да видим. Така като се загледам, ми се струва, че някъде... Ааа, фак! Стана фейл. Добре, няма проблеми. Тръгваме нагоре. Има една стая, която ми изглежда съмнителна и не знам дали не е тя. Оле боже, изкарах се къл. Ета там стайчка. А не, не е тя. Ами... Добре. Тука съм туш обаче. Тука не знам на къде да хвана, че да го изключа това нещо. Ох, съседе. Здрасти. Тук тая стая... Дяхме с топките, дето ме хвърля. Тя са стопките, дето хвърля. Не я махнете. Е, ще ме спипали. Фак. Фак. Няма какво да ми направи. Ама, реално... Нямам идея. Аре бе, ще изчупа тъпата. Чайте. Дайте да отворим тук да видим за накрая точно какво става. Точно за накрая, къде стоя дабъл джъмп, ми викате да го мина. Като аз дори нямам чадър вътре. Я да видим. Не знам, доста тайни успяхме да разгадаем. Но и няколко останаха неразгадани. Не, не ме шибай, брат! А, здрасти! Ще шибам с кробара. А да, шибам те. О, fuck you. Пак си заковал, мале само ако си заковал, ще заковя главата. Добре. Айде. Айде. Айде, де! Стига да скиши, го шибам отзад. Така. Уеза! Така. Аз нямам дабл джъмп. Нямам и никакви предмети. Добре, бе! Как така няма никакви предмети? Пичове,
Как да го давал джъмп на когато нямам предмети? Holy fuck. Не. А тук мога да спектейтвам. Да, гледам тъмница. Ужас. Ами... Не, някакво копче дима за дабл джъм случайно. Рън крауч. Ноуп. И тук оставам в капан отново. Пляс. Ноуп. Кажете ми, пичове, долу в коментарите какво трябва да направя, за да си взема нещо за дабл джъмп. В смисъл, джекпак ли трябва да си купя? Какво да направя? То... Не ми се прави тия мизерните работи да гледам други ютубъри как го правят. Затова просто ми кажете в коментарите, защото там има нещо. Има врата. Та врата сигурно има спойл към следващият Hello Neighbor, понеже винаги така става. Та не знам, пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви харесал, съжалявам, че станал твърде кратък, но няма какво друго да направя. Та... Благодаря, че гледахте, надявам се като цяло това повторение на цялата игра с новите тайни да ви е харесало. Ако е така, мога да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до официалното и благодаря, че гледахте. Бабай!